Здравейте, вие сте с новините на Profit TV за 11 февруари. Кредитният пазар през 2009 година ще се развива под знака на глобалната икономическа криза, заяви Тихомир Тошев, изпълнителен директор на Кредит Център за Profit BG. Той очаква, че средните размери на ипотечните и потребителски кредити ще вървят надолу, като в края на годината нивата при ипотечните кредити да достигнат около 28 000 евро, а при потребителските около 6 000 лева. България през 2009 година. Това е най-новата инициатива на Profit BG, в която ще запознаем читателите с вижданията на експерти от отделни отрасли на икономиката относно очакванията за развитието на бизнеса през тази година. Продадените нови леки автомобили у нас за януари са 2204 броя, което представлява спад от 45,4 на 100 спрямо същия месец на миналата година. Данни на Съюза на вносителите на нови автомобили сочат, че лидер в подреждането е Volkswagen с 13% пазарен дял, следван от Citroen 12% и Ford 10,8%. С продажби от над 100 броя могат да се похвалят още 5 марки – Toyota, Opel, Peugeot, Skoda и Dacia, докато в топ 10 са още Chevrolet и Lada. Сертификатът за инвестиция клас А е издаден на Ветроком за проект за изграждане на вятърен парк в близост до Казанлък. Компанията е дъщерна на швейцарската енергийна група Alpiq Holding Group. Ветроком ще инвестира близо 80 милиона евро в проекта през следващите две години. Вятърният парк е с обща мощност от 50 мегавата и ще се състои от 20 вятърни турбини, всяка от тях с мощност 2,5 мегавата. Предвижда се строителството да започне през пролетта на 2009 година и се очаква паркът да влезе в действие в края на 2010. Изследване на Profit BG сочи, че нивата на наемите в София и Варна са значително по-високи от тези в по-малките градове, като превишават около 3 пъти тези в градовете като Русе, Плевен, Видин и Хасково. Такситата вземат най-много от 0,9 лева за километър в Сандански и Хасково или около 1,5 пъти повече в сравнение с столицата. На най-евтини билети за градския транспорт сред водещите градове в страната се радват Плевен, където цената е наполовина на тези в София при ниво от 0,5 лева. Ако поискате да минете по-тънко с шофьорския курс, се насочете към Габрово, Видин и Хасково, където цената е 400-450 лева. Да превърнат Варна в една от европейските дестинации за сватбен туризъм възнамеряват Варненската туристическа камара и общинското предприятие Обреди. Проучване сочи, че през последните 5 години интересът към този тип туризъм в световен мащаб е нараснал 4 пъти. 16% от младоженците пък предпочитали да празнуват в чужбина. Като предпочитано място за сключване на брак, сватбено пътешествие или отбелязване на семейна годишнина е вече Ню Йорк, който измества Лас Вегас. Чешката столица Прага пък буквално била задръстена от младоженци. За още финансови новини четете Profit BG.